И здравейте. Защо са на малък екран, не знам. Това не е сигурно PVAP, присем България. Аз съм някой, вие сте някой, и който гледа, искам малко ще подсъкаме писа на броня само тук, като виждате и 5 пържолки. Стоя лак от към тасията да се свори, после рестартирам компютъра и ще пробвам да го правя. И сега ще качваме в тук, като ще се пием, после ще ви покажа хомето. Айде! Айде, аз съм мъртъв. Аз съм пътник. Откъде лаги толкова? Тази дупка я обичам. Фак, shit. Той не е скачил с мен, окей. Сега ще ви покажа място за криене. Не мога да ви го покажа, сори. Посибле. Фак. Окей. Да ви покажа хомето. Аз съм Стан. Какво беше там? Ама съм Чабан. Защо? Защото написах 2 пъти. Нищо едновременно и крос беше тук. Така, това ми е хомето. Без никакъв хак съм. Казвам. Това е всичко от Kit Starts. Тия. И от Tyran. Това тук. Това знаете, че е много лесно. Това пак от Kit Start. Тия енчатнати сте. Това си го изчатнах за 16 лева май. Да. Това е наказание 2 им спадна. Това тук. От фуни там. Не беше. Не знам, така ми се падна от енчант. Да, окей. Брадви тук такива. Тук не са дъци резервни, защото като убият. Тук съм взел няколко брони от миналия път. Сега само да си взема броните. Другото е интересно, че това ми се падна на брадвата, само дето това не е тя. Ето. Си я паса. Това ще да първия ми клип в чанала ми и да е специален DFP България, защото това ми е... Добре. Окей. Аз ще кажа, това ми е любимия сервер, вие ще кажете ОМГ. Тук има някакъв лък. Това не ти е любимия, но ми пука. Значи, това си е то сервер на ме кефи, защото всичко могат да ти го берат и после да те ядат цял живот. Така. Да не говоря много тихо, защото става страшно. Секунда. Окей. Знаете, затова само трябваше... Да, фак. Къде ми е кирката сега, мамо стара? Катя е... Мамо... Мислям си е така, кирка няма какво направим. Пържолките. Сега ето тук имам, предлагам оглед блокове, ако някой иска да се свърже с мене. Така. Добре. И така. Ще се... Чакай, аз тук трябва да такова. И окей, пак съм тук. Мисля да погледна нещо. Окей. С тия работи. Окей. И така, пак повторя, не съм с хак. Даже не искам и да съм, защото без това не ми харесва. Всичко ми е legit. Ако искате, ще отвори папата по това апдата. И то, я да видим Kit. Ето. Така правя. Пиша Kit Start. Даваме ми тия работи и правя така. Опа, извинете. Значи слагаме тия работи тук. Послагаме така мечовете и тия работи тук. Ето.
Само дето сега не ми се подрежда. Сега. Мислим пак ходим на PvP. Може и това да направим, да. Това ще разоставим тия работи. Тук взимаме 4 парчували. Махаме тая армурка, взимаме тая армурка. Слагаме я. Опа. Меча. Окей, отидем на спаун, който сигурно ще лаги, защото трябваше да направим нещо преди да почнем. И сега. На лаптейт съм излагали един път за една броня, но тя беше само с защита. Едно и то нали въжи само за такива купни. Пак казвам, хастат съм. Добре, само трябва да намерим дупката. И да ни видят токи. Аз сега трябваше да ви покажа нещо, което щях да ви покажа. Значи, ето къде е водата. Няма никой, окей. Тук къде е водата, има едно място за криене, обаче... Ето. Опа, е тук. Ако случайно не са тук. Ще по принцип е тук. Тук. Ето аз съм чатбан. Ето. 19 часа още ми остават. Аре, няма ли никой да дойде? Окей. Майка ти в сървъра. Не знам как да ви докаже. Бе, нали имам 3 хумори там, това е доказателство. Значи, хакери, само хакери казвам. Значи, от един удар ме убиват. Значи, аз съм с сетка цялата пълна. С протекшн и такива. И Sword, не знам с какво, с Fire Spect, не знам какво беше. И той на един хит ме убива. То пише, че ми е взел само 3 сърца. Това се казват хакери, аз ви казвам. О, видях там един. Ще отида да го убия. Чакайте. Само. Окей. Елами ти, елами. То си на хак. 100%. Пак. Окей. О, фак е. Ето това е хак. Гледайте. Ето, хак. Марко. Ето, значи, вземе едно сърце и после му убива. Ето това е хак. Добре, си отиваме в хоума, че вече. Хоум едно. Че да не стане твърде дълъг клипа. Не, окей. Почитай! И отново съм тук. Ще гледах тук едно нещо. Какво ще да правя? Верно. Няма мечата. Добре, няма никакви евенти, защото днеска направиха. Добре, взимам си бронката. Взимам си меч аз. Така, лопата не трябва. Не, ще взема всички. Тук така, лопата, братва, което не е толкова хубаво.
си вземе храната. Храна. Взема да е хляб. Добре, ходим да видим дали има нещо. Така, тук 50 000 човека има, окей. Еми, това мисля да е за епизода. Другия епизод ще направим някои работи, някои постройки сега. Просто няма какво да се прави. Аз след този клип веднага ще заснема другия. Спокойно. Но той ще скачи в малко по-ранен период. Аз бях... кой бях, аз не знам. Така. И ще се видим следващия епизод. На това му имам главата Арчо. Кара, чао, каза.